Надявах се да стигна до черна куртка, но аз никога нямам очаквания. Като минах в синият отбор, бях най-неуверена и се чувствах най-нещастна. Последните две седмици аз психически не издържах. Не те ли притесняваше това, че ти си хобби готвач, а ще си там в среда с професионалисти? Казваха ми, те там ще те смажат. И моите думи бяха, не, аз ще ги смажа психически, така и стана. Тя знае къде да ги натисна, за да рухнат и да си тръгнат преди мен. Обаче аз най-малко съм крещяла, но така съм ги ядосвала, че те са побъркали и врати са чупили. Няма как да не те попитам и за Димитър в крайна сметка. Заедно ли сте с Димитър всъщност? Нека да се чудят хората, аз не съм длъжна да се обяснявам на някой. Какво ти беше най-така страшно? Шеф Ангелов. Единственият шанс аз да работя някога в ресторант е, ако ресторантът е мой и готвачът ми е болен. The Voice Cast с Мари Никол. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол, вие сте с новия епизод на The Voice Cast. А днес ще ви срещна с една от най-колоритните личности в последния сезон на Hell's Kitchen. Симона или Мони Бомбони, брокер, готвач и човек, който се занимава в момента и със социални мрежи доста активно. Здравей, радвам се, че си днес тук, наш гост. Здравей, благодаря за поканата, аз също се радвам да бъда тук при вас. Разкажи ми как си, още повече след това преживяване, което съвсем наскоро приключи. Вече съм по-добре. Адаптирах се в реалният свят. Беше ми доста трудно в началото, понеже бяхме в изолация и ми беше много странно, като излязох навън. Но вече се чувствам отлично. Какво най-много ти липсваше по време на тази изолация? Честно казано, почти нищо не ми е липсвало. Не съм си търсила телефона, нито са ми били интересни социалните мрежи, колкото да не повярвам. Беше ми хубаво до някаква степен вътре. Искам да те върна малко към твоето детство. Ти всъщност преди Hell's Kitchen имаш и други така медийни изяви, ако мога да ги нарека. Беше участничка в Моят стил, но малко по-назад. От кога го има това желание за изява от теб, така наклоните ти към модата дори? Смятам, че изявата за предкамера ми идва отвътре, от доста малка възраст. Примерно си спомням как в първи клас съм казвала на мама, че тя ще ме гледа някой ден по телевизията. И тя ми казваше, ох, Симонче, защо толкова хвърчиш в небесата? И аз си казах, че не хвърча. Сега и го и доказа. Сега и го доказах. Но това просто винаги ми е било харесвало. Винаги съм го правила с интерес, с голямо желание. Дори и YouTube каналът ми, който имах преди, сега съм го оставила и така назад. Дори и него го правих с голямо удоволствие и просто ми допадаше. А колкото до модата, смея да кажа, че винаги ми е било интересно да се обличам по по-различен начин от другите, да съчетавам някакви дрехи, които примерно са странни за България, обаче в чужбина и на рънуей моделите, това е тяхната мода, така да го кажа. И винаги ми е било интересно и аз това също го правя. Как реши да участваш в Моят стил? Тогава беше така доста по-малка. Ние те видяхме и всъщност в самото предаване как беше по-притеснителна, много по-емоционална, отколкото си сега. А сега сякаш вече си опитомила и обуздала тази емоционалност в себе си и си вече един така по-завършен човек, но въпреки това си запазила това детското в теб, наивното, което е много хубаво и прави така образа ти и човека, който си много чист. Ами, реших да се запиша, понеже първият сезон ми беше много интересен и с интерес гледах какво правят момичетата и нямах търпение да почне другият епизод. И си казах, това е моето нещо, записвам се, пък каквото стане. То си стана. И доколкото си спомням, още тогава Илиан Илиев в журито ни ми беше казал, че имам изключителна интерес на моя черта и същото време това, че съм толкова истинска и детска, да не го губя никога, защото е много трудно да го опазиш в този гаден свят.
И това бяха неговите думи, които до ден днешен ги помня. И когато тръгна до някъде по лош път, се сещам за тези думи и си оставам същата, доколкото мога. Какви са лошите пътища, по които си тръгвала всъщност? Ами, то не са точно лоши пътища, но като се запътя с лоша компания, която последствие осъзнавам, че не е моята компания, че те вървят по лош път, тогава се отдръпвам назад от тях и спирам комуникация. Това има в предвид, понеже знаем България за какво става на въпрос днешната младеж. Добре, и от всичките тези интереси, как реши да станеш брокер? Това е работа, която имаш доста голяма комуникация с хората. Постоянно всеки ден се срещаш с нови хора, опознаваш нови хора. От хората съм, които дори сега днес с теб, ако науча едно нещо полезно за мен в бъдеще, ще си го запомня. И затова обичам да комуникирам постоянно с хора, защото се уча за нови неща от тях. И допада ми и същото така работното време. Никой не те задължава да работиш 8 часа, 12 часа. Ти си определяш работното време. Облича се хубаво, като бизнес дама. На мен това ми е мечтата. Интересна професия е, но трябва да я усещаш и най-вече да ти идва отвътре да продаваш, защото един продавач не се учи, той е роден такъв. Абсолютно. Ти, между другото, във визитката ти за Hell's Kitchen така изказа нещо доста интересно. Каза, че не си от хората, които от измамниците всъщност. Има ли много такива във вашата сфера, бизнес сфера? За жалост, колкото повече виждат парите от сделките, толкова повече стават алчни и гледат да изкарват двойни пари. Обаче, за да ги изкарват, естествено, тези двойни пари, те трябва да лъжат и да правят някакви схеми. Не искат хората да са доволни от тях, а по-бързо да мине сделката, да може да идват следващите. Но за мен това е много лошо, защото аз съм на мнение по-скоро качество пред количество, защото примерно този месец съм сключила сделка с 3 човека, не с 30. Обаче тези 3 са доволни, ще ме препоръчат на още. Обаче ако сключа с 30 човека сделка и нито един от тях не е доволен, те на никой няма да ме препоръчат, а по-скоро да чувам само лоши отзиви за мен. И не се усеща на каква везна са понякога другите брокери и са за това лъжци. А ти как успяваш да се запазиш така неопетнена и да не се поддаваш на научността? Точно това чувство да те завладее, защото в крайна сметка всяка една работа, с която ние се занимаваме, я правим и от гледна точка да ни донесе някакви дивиденти и съответно в материален план да можем да се прехранваме и така нататък. Как успяваш да се абстрахираш от точно това, за което ми разказваш? Може би, защото за мен не всичко е пари. Имала съм и 2, имала съм и 200, мога да си правя сметката и не съм толкова алчна. На всеки му харесва лукса, на всеки му харесват парите, но когато мислим само главно към това, ние повече се отдалечаваме от тази наша цел, отколкото се приближаваме. В началото, примерно, съм мислила сега от тази сделка колко пари ще изкарам и до последно съм мислила за самата сделка колко пари ще взема. И тя накрая, точно последната седмица, тя ми се прецаквала буквално. До там хората се отказват. И аз съм просто срината. И затова съм си казала, няма да мисля за парите. Парите ще ги мислиш, когато ги вземеш, не сега. Така е, много добър съвет, между другото, и към по-младите, които всъщност ни гледат и точно очакват всичко да им се случи бързо на мига, просто да имат търпение и, както казваш ти, да мислят за едно нещо вече след като са го получили. Ти паралелно с това и учиш. И кога остана време за готвене? Честно казано, не готвя толкова често, готвя рядко, но когато се чувствам натоварена, когато искам да се скрия от всички, се затварям вкъщи, отивам до магазина, пазарувам си и си готвя, за да се разтоварвам. Не го правя, защото съм домакиня, защото трябва да го правя. Няма как да аз да правя нещо, защото трябва. Правя го, защото искам. И може би в месеца готвя, честно казано, около между 5-10 пъти на месец.
защото през другото време нямам време, изморена съм, предпочитам да ям нещо бързо, но наистина това е страст, която ме разтоварва като спорта за дадени хора. А какви ти бяха подбудите да участваш в Hell's Kitchen? Как реши да се запишеш? И не те ли притесняваше това, че ти си хобби готвач, а ще си там в среда с професионалисти? Никак не ме е притеснявало това нещо. Околните много ги притесняваше. Казваха ми, те там ще те смажат. И моите думи бяха, не, аз ще ги смажа психически, така и стана. Значи си много уверена в себе си. Да, браво. Но истината е, че аз не бях толкова добра, колкото тях, обаче те рухаха психически. Аз знаех къде да ги натисна, за да рухнат и да си тръгнат преди мен. Там е разликата. Значи в последствие си изградила на някаква стратегия за в социалната игра специално. Да, винаги трябва да имаш игра. Не знам дали се забелязва, обаче аз най-малко съм крещяла, но така съм ги ядосвала, че те са побъркали и врати са чупили. Абсолютно, да. Пролича си това. Добре, какво ти беше така? Предполагам, си имала някакво притеснение в крайна сметка при влизането ти. Кое най-много те притесняваше? Средата с камерите, изолацията, шеф Ангелов? Не знам какво ти беше най-така страшно. Шеф Ангелов. Просто се притеснявах. Като го видях първия път пред мен, защото още от първото готвене дойде при мен да ми говори някакви неща, които аз началото, докато се адаптирам с камерите, говорих всякакви простоти и въобще не мислех, че си притеснен. Наистина си притеснен. И той ми говори нещо и аз въобще не го слушам, притеснявам се, чудя се как да отговоря. И може би докато свикна с него ми трябваше най-много време и да се адаптирам с него. Не с камерите, не с това, че сме затворени, с шеф Ангелов. Добре, реално ти в последствие стана негова любимка и си пролича едно огромно израстване в твоите готварски умения и мисля, че се представи изключително добре и стигна до много-много напред в състезанието. Коя ти беше най-голямата трудност в кухнята? Точно седмицата преди да си тръгна, това като шефа ни даде прошка и трябваше да готвим от еленския бут. Имах немска рецепта. Обаче аз не ям немска храна. По принцип не съм такъв фен и не знам абсолютно нищо. Идея си нямам какво трябва да приготвя и може би това им беше най-голямата трудност, защото не знаех коя от храната, където е изложена, е за Германия, защото аз взех едни наденици, те пък се оказаха испански наденици и бях много объркана. Това ми беше най-трудно, може би, в кухнята. И също, когато си спасявах куртката, Полина, като си тръгна и дойдоха новите. Тогава беше май най-трудно, защото битките ни бяха една след друга и бяхме супер притеснени, защото знаехме, че идва нова конкуренция и някой ще си тръгне. И то двама. И не бяхме сигурни дали няма да са двама от две от нашите. Да. Да. Ти преди всъщност да влезеш, когато разбра, че си избрана за участие, потърси ли помощта на някой професионален готвач? Набави ли си някакви готварски книги, от които да почерпиш така рецепти и да знаеш кое е най-характерно за всеки тип кухня? Като цяло нямах много време, за да се подготвя толкова добре. Имахме минимално време, не помня точно с какъв период разполагахме. И тогава имах една книга, която от нея научих доста интересни неща. Кой сос, за какво месо си върви. Тогава не знаех, че спрямо месото има тъмен сос, светъл сос. И някакви такива неща и си казах, боже, колко много неща, аз кога ще ги науча? А какви ти бяха очакванията с влизането ти в Hell's Kitchen? Имаш ли някакви очаквания? Ами, нямах очаквания. Наистина, надявах се да стигна до черна куртка, но аз никога нямам очаквания. Докъдето стигна до там. И даже си спомням как казах на шефа ми, спокойно, след 10 дни се връщам. И не ме видя 3 месеца. Ами, много добре за теб всъщност. С кой така успя най-много да се напаснеш като колектив, да ти е опора в кухнята, да ти е опора и в къщата, във времето, в което не прекарвате в кухнята? С Царина и Димитър.
предполагам, продължавате да поддържате контакти до ден днешен. А с кого ти беше най-трудно да мелиш брашно? С Стефани и Михаела. Те не е, че са лоши хора, просто явно не си пасваме като характери и ни беше много трудно като цяло целият престой заедно там, дали в отборна битка или в къщата. Честно казано и с двете имах и хубави моменти, но и скандали. Нормално, то като семейството винаги има скандали. Ами, кое ти беше най-трудното от менюто за приготвяне или по-скоро да научиш точно по този начин, структуриран от шеф Ангелов, да го приготвиш? Не мисля, че имах нещо трудно. За да го науча, по-скоро имах един рисков сос и това беше сос холандес. Знаех как да го правя. Целият отбор казваше, че аз правя най-хубави сосове, обаче холандеса да ми се получи, шанса беше 50 на 50. Каквото и да правиш, когато си напрегнат и си притеснен, наистина на късмет дали ще се получи. На коя станция се чувстваше най-комфортно? На сосове. Представяш ли се като човек, който ръководи кухня? Би ли могла да бъдеш на тази длъжност за напред в живота? Смятам, че не съм толкова добра готвачка, колкото лидер в кухнята. Така да го кажа, шеф-готвач. Но не смятам и да бъда шеф-готвач. Единственият шанс аз да работя някога в ресторант е ако ресторантът е мой и готвачът ми е болен. А имаш ли такива амбиции? Би ли си направила за в бъдеще свое собствено заведение, ресторант, сладкарница, не знам нещо, което... Да, имам го като цели някъде в бъдеще, но това не ми е най-важното в момента в живота. Това ми е примерно след време, живот и здраве, не ако, а като успея и имам финансовите възможности, би го приела като едно хоби, което няма да ми се налага да работя, а да ходя с желание там. Всъщност, с кой цвят се чувстваше най-комфортно в кухнята? Видяхме, те беше в червения, след това по течение на обстоятелствата мина в синия отбор. Колкото и странно да е това, което ще кажа, като минах в синият отбор, бях най-неуверена и се чувствах най-нещастна. До някъде отидох заради Димитър там, но не осъзнавах как Станислав и Сарамандов ще направят всичко възможно да ме изядат и да си тръгна, защото естествено се притесняват, че Димитър би се озубил към тях, ако още стоя там. И не ги виня, но с две ръце беше ми по-добре в червеният отбор. Това ли всъщност беше грешката, която направи, за да не останеш още малко по-дълго в предаването? Просто ми е дошло времето. Така смятам. И така си мисля, че борих се, но наистина ми дойде времето, пък и последните две седмици аз психически не издържах. Може би шеф Ангелов като си беше тръгнал, тогава всички се настроихме психически, че ще си тръгваме. И като разбрах, че още продължаваме да стоим там, вече аз психически бях готова, че ще си тръгвам и престоя ми беше отвратителен, докато не си тръгнал. Няма как да не те попитам и за Димитър в крайна сметка, тъй като този сезон на Hell's Kitchen беше под надслов любов. Всички видяхме колко много любов така се възроди, всъщност се роди, не възроди, а роди сред вас. Една от двойките бяха Камелия и Чоткин, а другата бяхте ти и Димитър. Как се случиха нещата помежду ви? Как това прерасна в любов? От нищото, просто от хора, които си имат взаимно интерес един към друг и постоянно се разпитвахме за някакви неща лични, аз към него, той към мен и реално впоследствие се възроди тази любов. Не е била целено насочена, честно казано. В медиите се изписаха така доста неща. Някои хора си мислят, че всичко това е режисирано. Много от тях, нали, не вярват, че всъщност вие и в живота сте продължили така да развивате отношенията си, да се опознавате, да бъдете заедно. Заедно ли сте с Димитър всъщност? Да, колкото и да не го показваме, заедно сме. Не показваме нашата връзка официално в социалните мрежи, защото
той самия понякога не му е окей да се снима и аз не мога да го карам да прави нещо, което на него не му е приятно. А пък и другото нещо е, нека да се чудят хората, аз не съм длъжна да се обяснявам на някой, защото има доста коментари, къде е той, къде е, тя го е зарязала, не е спечелил и тя му би шута, някакви такива неща. И така, но да, заедно сме хора. Ами, за да не питат повече къде е той, аз предлагам сега да го поканим и него тук да се включи в разговора ни, така че ще помоля сега Димитър да дойде при нас. Ами, да кажем, освен и на Димитър, добре дошъл. Добре, заварил. Радвам се, че имам възможността и с теб да се запозная и да сте тук заедно. Направо ми пълните душата, искам да ви кажа. И аз сега да те питам аз тебе, преди да си поговорим за вас като двойка. Като не обичаш да се снимаш и така нататък, къде си тръгнал ти в Hell's Kitchen? Каква беше твоята мотивация, за да се впуснеш в това приключение? В началото не осъзнавах, че влизам в шоу. Програма, а нагласата ми беше за изцяло кулинарно състезание и може би това ми е била грешката, защото аз през цялото време бях фокусиран само върху готвенето и някак си не ми беше комфортно с толкова много хора около мен и пред тези камери. Кога успя да свикнеш, така да се пригодиш към обстановката, да започнеш така да се социализираш и с останалите? Отнеме около месец да се почувствам напълно сигурен в себе си и да усетя, че наистина съм в шоу. И в това шоу взече и откри една сродна душа. Вие така имахте много, много хубави и много мили моменти един с друг. Личеше си как си оказвате подкрепа един на друг. Представяте ли си да не се бяхте запознали? Представям си, да. Може би щях да бъда по-фокусиран върху готвенето, ако не беше тя, но... Какво... Така е трябва да стане, не съжалявам за нищо. Освен нея, какво смяташ, че така ти... изигра по-лоша шега, за да не си победителят в момента. Чоткин по-добър ли е от теб? Като готвач? Да. Ми с цялото си уважение трябва да го питате не от той какво мисли по въпроса, но уважавам го и за мене и двамата си бяхме. Mm-hmm. Вие в началото така не можехте много добре да смелите брашно, но в един момент пък се видя, че започвате да се подкрепяте. Кое ви спути? Ами просто осъзнах, че той е така истински човек и не играе игрички. И заради това започнах да си променя мнението към него. В началото нещото, което ме подразни в него, беше, че той имаше едно голямо самочувствие и нещата, които говореше, бяха малко без покритие и беше твърде уверен и се отнасяше с нас, като ние сме на заден план. И... Но имахме, нали, тези разговори очи в очи и той дори си взе поука, стиснахме си ръцете, каза благодаря ми. Благодаря ти, че ми каза в лицето, ще си взема поука и занапред ще знам как да се държа. Ти също беше така много уверен в себе си, в уменията си и всъщност ги затвърди. Показа на всички, че си да, ти стигна до топ 3 в крайна сметка. Показа, че си един от най-добрите готвачи там и си попаднал на правилното си място. А сега да те попитам, какво ти беше първото впечатление, когато видя Симона? Това любов от пръв поглед ли беше или се роди в последствие? С самото влизане, човекът, който ми направи най-голямо впечатление, беше тя. Разбира се, с нейния поглед и по начинът, по който беше облечена. И... в началото не ми е минало през главата да стигаме до... А твоето първо впечатление за него какво беше? Всъщност, кога така го преоткри като човек? Че е много изплашен, това ми беше първото впечатление. Да, той влезна единствено толкова притеснен и изплашен и се забелязваше, поне аз го видях.
В какъв етап от играта така започнахте да прекарвате малко повече време заедно, тъй като ние като зрители не можем да видим всичко в крайна сметка, особено нещата в къщата. Няма как, виждаме много малка част от тях. Кога така започнахте да показвате близостта си и пред другите? Мисля, че след третата седмица от влизането в Hell's Kitchen. А очаквахте ли това с тези предложения накрая, че би могло да се случи нещо такова? Не. В крайна сметка, вие се познавахте от близо 3 месеца. Да. А как, ти как се реши да направиш тази стъпка? Просто подействах първично и не бях подготвен за това нещо, нямаше сценарий и си казах това, което мисля, си излях душата. Ти изглеждаше и много изненадана и много стресирана, между другото. Синхроните ти тогава ми бяха от любимите. Изплаши ли се? Какво ти минаваше през главата в този момент? Когато видя пръстена, когато осъзна какво ще се случва? Чудих се в кое предаване съм всъщност. Аз не бях очарована, честно казано. Аз бях със смесени емоции, но не и хубави. Бях ядосана. То беше малко така при свършен факт, разбираш ли, момчета трябва да кажат едно и ние друго, то не е удобно пред цяла България, според мен. Поне това моето мнение, че никой не предлага на първия, втория месец брак, както те го изкараха. Абсолютно, да. Още повече, че в днешно време младите много се притесняват да пристъпят към тази крачка. А мъжете пък са страшно оплашени по принцип да се обвържат толкова много, че наистина отстрани изглеждаше така някакси неудобно в цялата ситуация. Предполагам, че и така сте се чувствали самите вие. А до ден днешен, какви са ви отношенията, как се развиват, вече мислите ли наистина в тази насока? Ами нещата са много добре, като в приказките. Според мен, аз никога не съм мислила за бъдеще, дадено бъдеще с някой. Според мен, когато вземеш да мислиш за това, точно го отблъскваш. И когато оставиш нещата от само себе си да се случват, е много по-приятно, отколкото да си казваш, ние другата година трябва да се сгодим. Mm-hmm. Не знам си какво, не знам си що. За мен това са глупости, честно казано, и не мога да ги разбера двойките, които почват да си правят планове за всяка една седмица, какво трябва да се случи. Това е супер нагласено, това не е истинско, това не идва от само себе си. Добре, ти имаше възможност, в крайна сметка, след като спрат камерите, след предаването, да върнеш пръстена и да кажеш, ами, нали, много ти благодаря, Митко, много те харесвам, но не съм готова за тази крачка. Аз виждам, че все още носиш всъщност пръстена. Значи това си е едно наистина сериозно обещание към него от твоя страна. Не смятам, че сме си обещавали нещо, особено пък за пръстена. Въобще не сме и говорили нещо сериозно към пръстена. Носи пръстена, защото ми харесва, защото така или иначе го приемам като подарък от него и не го приемам като годежен пръстен, а просто подарък от Димитър, не като обещание за каквото и да било. Сега след предаването, вече когато и близките ви са се запознали с единия и с другия, какви са техните реакции? Как гледат на всичко това, което ви се случи, на вашата любов? Мами, не знам, нормално. Даже имам чувство, че нищо не казват нарочно да не ни засегнат, честно казано, и двете страни, защото нито аз съм получавала някакво мнение, нито от едната страна, нито от другата, въпреки че чак е невъзможно. Но не знам, явно или е това, което изглежда, или просто някоя страна си премълчава мнение, не знам, не мога и да бъда сигурна. И мама, примерно, не ми е казала нито лошо, нито добро, много странно като цяло отношение и реакция.
А как оценявате участието, представянето в предаването един на друг? Ми, тя се представи доста достойно. И надхвърли себе си, опроверга доста хора. Аз мятам, че Димитър се представи за човек на първо място, но явно други хора не са смятали така. Е, най-вече никой не може да му убеди, че човек с 4 години опит е по-добър от човек с 14 години, както и да е. Това си е моето мнение. И така. А всъщност как се разпали твоята страст към готвенето? От моите баби. Едната ми баба е била професионална готвачка, а другата ми баба се занимава с градинарство професионално. И може би от тях двете тръгна цялото това нещо. От малък им помагам. Ходили сме да готвим по сватби, когато се събраме заедно. Абе, в моето семейство всички готвят, но има и професионалисти. А сега продължаваш ли да се занимаваш това? Да, ще продължавам. Това е моята професия, това е моята страст, но за момента съм се отдал на почивката и на крилете на... Любовта! Добре, всъщност ти дълги години си прекарал в Америка. Вие имахте помежду си едно изкоментирване. Какво ще правим сега? Къде ще живеем, за да сме заедно? Имаше предложения за Варна. Къде се намирате сега? На едно място ли сте се застопорили или сте в непрекъснато движение? И как се разбрахте с това? Ти ще се върнеш ли в България? Ти няма ли да отидеш в Америка? Нещата не са толкова прости. Да отидем в Америка, то си е доста дълъг и широк процес. Америка няма да избяга. България си е нашата родна родина, така че за сега сме тук и да видим какво ще стане. Аз пък съм на съвсем различно мнение за България. Това е държавата, който живее тук, естествено не я препоръчва за никой. Не мога да си представя бъдещето като цяло тук. Първо, къде не искам след време семейството ми и децата ми да израства сред такова злобно поколение, което е сега и ще бъде бъдещето ни. И може би аз бъдеще не се представям тук. А къде? Имаш ли някаква мечта на страна, в която би искала да живееш и да се развиваш? Швейцария, може би в планинско село в Швейцария. Била съм там няколко пъти, супер много ми хареса, особено селцата в Алпите, и там живота е различен. Но това, разбира се, говорим за бъдеще, но преди това младените искам да се ги скарам в някой голям град с големи непостъргачи и да продавам техни сгради и апартаменти там. Супер, страхотни мечти, много смели. Пожелавам ти да ти се случат. А как прекарвате свободното си време, когато сте заедно, обичате ли да пътувате? Какво? А, аз видях всъщност в социалните ви мрежи една снимка, мисля, че е от конна езда. Да, да. Той ми подари за рождения ден конна езда. Аз много исках да язя кон, никога не бях и много се зарадвах. Ти всъщност сега продължаваш да си развиваш социалните мрежи и това предполагам много ще ти помогне и от гледна точка на работата в сферата, в която се занимаваш. Но какво още предстои? Какви са ти плановете? Как се виждаш? И също така, само да те върна, тъй като ти спомена, нали, за обществото ни, че е така доста злобно настроено. Какъв е отзвука на хората към вас след това предаване? Предполагам, има много позитиви, има и доста негативизъм. Как отговаряш на него? Всъщност, успяваш ли да го да го канализираш по някакъв начин, за да не ти повлиява по негативен начин? Аз и колкото да не се опитвам да ги чета, то като влезнеш и като си отвориш телефона, ти ги виждаш,
Аз се смея, ако видя някакъв подобен коментар. Смея се, защото са супер жалки и съм убедена, на улицата постоянно ни спират и ни се радват. Аз съм убедена, че на ден, ако ни спрат 10 човека, поне тези от 5 пишат лошите коментари, които наживо много ни се радват. И повечето, които ги пишат, са от фейк профили, защото се притесняват да бъдат видяни истинските им самоличности. Няма как да се повлияя от такива хора, просто не искам да живея в такава среда, където енергията и хората са злобни, защото колкото и ти да не позволяваш, енергията понякога надниква в теб, без да се усетиш от хората. Поне така смятам, защото ако контактувам един час с някой на кафе, който няма чиста енергия, на мен ми влияе психически и ме напряга и после съм напрегната цял ден и съм раздразнена, ядосана и вярвам за енергийните вампири и вярвам за всякакви такива, както някои хора ще кажат, измислици. Ти всъщност на теб как ти действа това внимание, което предполагам, че също не е малко и към теб след предаването? Странно ли ти хората така да те разпознават, да искат да говорят с теб? Не е странно, напълно нормално е. Били сме доста дълго време по телевизията и то в най-натоварените часове, така че с усмивка винаги съм приятелски настроен и отговарям на всички хора. Добре, аз така искам да ми кажете какво научихте за себе си, всеки за себе си, от предаването Hell's Kitchen. Какво си взехте, какви поуки си извадихте за вас? Аз научих, че мога да бъда твърде търпелив. Знае ако отпреди това, но в самото предаване се беше доста напрегнато и успях да съхраня чувството си за... Въпреки, че те видяхме на няколко пъти така да си изпуснеш нервите, един от пътите беше обвързани с нея. Ревност ли? Какво? Какво беше? Ми, самата ситуация не е била от... Някои хора биха го нарекли ревност. От моя гледна точка си е някак си нагла постъпка от страна на... На конкретния човек. Да. А ти как гледаш на ситуацията, която се получи? Не веднъж съм казвала и пак ще го кажа, за мен беше супер излишна. Аз не видях тези неща, които той ги вижда. Всеки си има гледна точка. Не смятам, че някой нещо е правил. Смятам, че просто времето, което бяхме затворени, понякога ни караше да поудеем и така. А ти какво научи за себе си след предаването? Ами, че мога много да си владея емоциите без сълзите, говоря ти като, примерно, някой да ти крещи в лицето, по принцип, най-често би отвърнал по някакъв начин, би се защитил. Ами, гледах да съм малко по-спокойна, да си владея емоциите, да не крещя, защото другите излезнаха пълни истерички, то няма как да излезеш, ако не си такъв де, няма значение. И с каквото се захвана, мога да го направя това и каквото си наумия, го правя. Толкова ли е емоционална и в живота тя? Толкова ли така цветна, експресивна? Ами да. В повечето ситуации и отношения е импулсивна и първична и си е реално. А ти с кого така си остана с приятелски взаимоотношения или по-близък, като изключим нея от някой от твоя отбор всъщност? Славейко, Чоткин, Царина, Полина, Керан, с Станислав, с Иван бих поддържал връзка. Виждате ли се, чувате ли се? Да. Да.
Като цяло, с хората, които имам най-голямо желание да си остана в толкова близки отношения, да се чувам всеки ден, се броя на едната ми ръка и това са ми най-близките хора, с които се чувам всеки ден. И това са Керан, Царина и Полина при мен. Другите ги... Имам някакво уважение към тях, към Чоткин и към Мелия също имам голямо уважение, но просто явно всеки си хвана живота и ние четиримата си имаме обща група, в която се чуваме всеки ден и може би за това с тях съм в момента най-близка. Но не смятам, че и с други не съм, но със сигурност няма да бъда с някой, нямам и желанието. Като хора, които вече сте преживели това нещо, какъв съвет бихте дали на следващите участници, които предстои да гледаме на пангара в кухнята на Ада? За мен да се подготвят психически, да знаят къде влизат и да не приемат толкова на сериозни нещата. Моят съвет към тях е специално към професионалните готвачи. Няма значение какви готварски умения имате. Просто подгответе се за едно шоу и не приемайте нещата толкова навътре. Успяваш ли всъщност в това шоу да си доразвиеш уменията? Всъщност да натрупаш още или по-скоро те оставят да покажеш максимално потенциала си, който имаш? На моменти да. Имаш тази възможност да покажеш пълния си потенциал, но тази професия е и наука, и продължаваме да се учим всеки изминал ден и от всеки може да научим по нещо, но да, в това предаване аз научих доста неща, не само от кулинарна гледна точка, но така и от житейска, което никак не е малко. Би ли посъветвал някой, ако иска така всъщност да си доразвира уменията, да се научи, да отиде и да участва, да се запише? Да, това е смело мислене и няма какво да загубят при едно участие в Hell's Kitchen. За хората, които се притесняват да не отидат и да не се изложат, защото не могат толкова колкото професионалистите, какво би им казала? Мога само да кажа някои неща. Един хобби готвач няма как да се изложи, един професионален готвач ще се изложи на 100%. Хобби готвач, каквото и да направи, оправданието му е, че хобби готвач толкова си може. Но готвач с големите заявки винаги ще се излага на всяка грешка, така че предаването по-скоро смея да кажа, че е за вас хоби готвачите. Отивайте с пълна газ и мечтата ми е да видя как в Hell's Kitchen печели хоби готвач, да натрия носа на професионалистите. Това е. Да, да видим. Залогът за професионалните готвачи е по-голям, наистина. Защото тази година толкова професионални готвачи видях с големите заявки, не знам си откъде си тръгват преди мен, та аз направо се зачудих дали не съм по-добра от тях по едно време. Честно ти казвам, много големи заявки, и както шеф Ангелов повтаряше, професионални готвачи, нищо не виждам от тях и аз не виждах като цяло почти нищо, само това къде са работили, ама дали са мили чини или са готвили, те си знаят. И има много примери. Може би от 26 човека, 20, които са големите готвачи този сезон, сигурно са мили чини в тия ресторанти. Само това мога да кажа. Мои наблюдения. А ти как успя да се превърнеш в любимката на шеф Ангелов? И всъщност толкова ли е страшен, колкото го виждаме по телевизията? Какъв човек е той? Шеф Ангелов е много готин човек. Уникален пример за мъжете, защото шеф Ангелов е истински мъж. Много ми харесва респекта, който внася с поглед. Дори без да го познаваш, имаш респект към него. Камо ли като го видиш на улицата, дори да не знаеш кой е шеф Ангелов, пак вдъхва респект. Това е много важно за един мъж. И колкото и да изглежда лош, толкова е добър според мен. А на теб вдъхваше ли ти респект? Притесняваше ли те присъствието му там? Още повече, когато трябва да отидеш с ястието, което току-що си направил и му го поднесеш. Разбира се, той беше човекът, който
казваше финалните думи, така че всеки един момент е бил под напрежение и в очакване на неговото мнение, но съм благодарен, защото винаги е бил справедлив и когато сме се справили добре, ни е хвалил. А когато сме правили грешки, ни е снижавал до земята. Благодаря ви много за това откровено интервю. Сега като за финал бих искала, понеже всеки мой гост така го подлагам на едно музикално предизвикателство, но няма да ви карам да пеете спокойно, съвсем нещо приятно и по-простичко така съм измислила. И бих искала, тъй като сте и двама, всеки от вас да определи другия с заглавие от песен. Емил Тарафа само за мен. Добре. А ти? Не бързай, ще ти дадем време да си помислиш добре. Да не кажеш нещо, което после да не й хареса. Ами, в друг жанър. Няма значение жанър. На Камелия, Залеза и Зората. Страхотен финал. Благодаря ви много, че бяхте мои гости. Продължавайте да се развивате, да бъдете все така позитивни и не спирайте да се обичате. Благодарим и ние за поканата и на теб, че пожелавам големи успехи и много-много успехи в реализация и така. Благодаря ти много. Благодарим и на вас, че останахте с нас до края на днешния подкаст. Ще ви така призова, ако ви допада това, което правим, ако ви е допаднало това, което сте видяли и чули, да харесате, да оставите коментар и да се абонирате за нашия канал. И до нови срещи в следващия епизод. The Voice Cast с Мари Никол.